Здравейте, дами и господа, аз съм SkylarBG. Дано този път да се чувам по-са. Постоянно снимам клипове и никога не се чувам. Ама никога. Не знам защо. Нямам си идея. Имам. Деда имах. Това е на моя сървърче, в който с хора сторим разни нещица. Това ме скина на Minecraft по принцип, но естествено на мултиплеер приложението там за свързване с други хора. Имам друг скин и съм випче и затова имам други яки скинчета и там сторих. Искам да ви покажа какво сторих. Яки неща по принцип според мен, но искам да разбера вашето мнение за тях. И ще се върна след като си оправя да съм на първо лице. Окей, да после хора. И хора, отново съм тук. Ето ми сега може да видим какво съм сторила. Всъщност то не само аз съм сторила. Някои хора правиха пранкове на други. Виждате, тези скинове няма да си напредста този. Ето го, това ми е новия скин, който посторих преди мъничко. Исках да пробвам да ви го покажа, не знам, според мен е хубав. Ето тук даже съм написала построено от SkylarBG. What the hell, написала съм си грешно името е гати. Това е построено от една моя приятелка, аз помогнах, но много мъничко. Както и такова оправя скина след като беше разрушаван. И това също от мен. Ще се върна с малко. Съжалявам, дами и господа, просто телефона ми звънна и нямах какво да направя, освен да вдигна. Ето тази яка количка тук е на един мой приятел. Извинете, просто говоря по-малко на немски. Един мой приятел. Малко, тук на момиченца почна да си стори скина. Не знам защо с пясък реши да го прави, но те си реши.